Стотици хора отбелязват първия ден на юли с много рок и настроение край Камен бряг. И ако все още се чудите защо съм сама в студиото, сега ще разберете къде е моя колега Мирослав Димитров и успял ли е той да посрещне изгрева заедно с всички останали ентусиасти на Камен бряг. Добро утро, Миро! Успя ли да видиш изгрева? Добро утро, Мария! Огряно тези слънчеви лъчи, казвам и аз. Добро утро! С много преповдигнато настроение. Това е, което има тук като атмосфера. Камен бряг, виждате и зад мен наистина този каменен бряг, накацан от различни каравани, кемпери, коли, дори и мотоциклетисти, които лекичко поспиват. Всякакви хора тук, имам предвид, наистина всякакви хора, като възраст, като етноси, много е шарено, много е вдъхновяващо наистина да бъдеш тук. Не се знае точно откъде започва историята на July Morning. Някои казват, че от 70-те, 80-те години още, когато бяха едни тъмни години на нашето комунистическо време, едни тъмни години, в които нямахме право да мислим, да се изразяваме свободно, нямахме право дори и да носим много, много различни дрехи от другите хора. Точно тук обаче, на такива места, където небето среща водата, на места, където водата среща земята, точно на такива места хората са откривали и може би и днес откриват една особена свобода, но аз имах един разговор с Васко Хръбката, вижте какво каза и той. Какво е за вас July Morning? Толкова много години. Кога започна всичко? Някъде към края на 70-те, на варненските буни, на варненския вълнолом. Там се събирахме старите хипари. Тогава бяхме младите хипари. И благодарение на това останахме младите и до ден днешен, защото си поддържаме рок-н-рола. Така че дръжте се за рок-н-рола, ще сте вечно млади. А July Morning ми е любимия български празник. Няма друг чисто български празник, който е от последните 30-ти на години, 40. Сигурно има да е, ама той ми е най-любим, защото е свързан с рок-н-рола. Сега има социални мрежи. Много е лесно да се организира някакво събитие. Тогава обаче какво ви зовеше на брега на морето? Това е малвата по телефона. Брато, наш, какво става? July Morning, с едни касетофони. И понеже вие не знаете какво е касетофон, едни касетчици, дето пускаш трак и звучи музика с 4 дебели батерии, обаче ги пазим за сутринта, защото батерията не издържа, ако слушаш цяла нощ. Не, само имаше един отговорник по батериите и каза, вижте какво, давам ви 10 минути, 3 парчета на Rolling Stones, 4 парчета на Beatles или 2 парчета на Pink Floyd, изберете си. И така си избирахме по време кой какво да слуша и да си пускаме на касетофона, като пазихме батериите за сутринта, когато изгрее слънцето, да си пуснем въпросната песен на Юрай Хип, July Morning. И за нас беше уникална тръпка, защото беше забранено. Беше, сега тук сме в някакъв хотел, има басейни, има... Но аз се радвам, че навсякъде, дори в такива скъпи места, се празнува този празник. Важно е да е свързано с рок-н-рол и важно е да пропагандираме тази идея на рок-н-рол за мир и любов. Старите хипари, които искаха да направят този свят по-хубав, по-добро място за живеене и за правене на любов. Какво сега всъщност празнуват хората? Какво ги кара пък да продължават тази традиция? Ами някои си празнуват носталгия по младостта, някои сега усещат, а други не им пука. Въпросът е да има забавление, особено сега след тая пандемия, толкова дълго време нямаше концерти, нямаше събития, сега хората са зажаднели някакси. Аз се радвам, че бях активен в падането на Берлинската стена и в отварянето на България по две причини. Първата е да работим, втората е да се забавляваме. Това, нещата са много прости за мен. И затова се радвам, че хората повече и повече започват да работят в България, да изкарват някакви пари, да си стоят тук, даже започват да се връщат и от чужбина. Има бачкане в България, който има идеи, който има хъс да работи и така. И имат нужда от забавление. Ние сме на среща, въпреки че не бива и да прекопаваме някоя градина. Много по-добре е да им посвирим на хората.
Преди беше комунизма, миналата година едно голямо световно заключване. Трябва ли някой да ни пречи, за да разбираме какво имаме? Трябва, разбира се. Представяш ли си да станеш сутрин рано и да нямаш никакви пречки? Да имаш всички отговори на всички въпроси в този живот. Трябва нещо да ни ръчка, трябва нещо да ни кара, да ни държи будни, да не ни се доспива. Дай Боже да ми е трудно, за да изкарвам хубави песни. Това е моята логика. Защото ако беше лесно, нямаше да ни викнат нас. На лесното всеки може. Въпросът е на трудното да можеш да правиш нещо. Защо човек трябва да посрещне поне веднъж July Morning в живота си? Заради Джон Ленън, Пол Маккартни, Ринго Стар, Джордж Харисън, заради Ерик Клептън, заради Юрай Хип, заради Deep Purple, заради Rainbow, Whitesnake, Линард Скинър, Allman Brothers Band, Джимми Хендрикс, Джанис Джоплин, The Doors, Бандераците, Штурците, Златни струни, Сребърните гривни, Подуене Blues Band и други, заради рок-н-рола, дръжте се за рок-н-рола. Финално пожелавам ви да сте здрави, свободни и много обичани. Мир и любов. Накъде е Black Metal-а? Цонко Цонев е до мен, човека, който доверя тук, на нашите земи. Един от най-ключовите имена, като започнем Юрай Хип, Джон Лоутън, Назарет, Deep Purple, Scorpions, Любе, Били Айдъл и кой ли още не, Това е една легенда някакси, която създадохте тук. Как се чувствате сега, като още веднъж виждате тя да топти да живее? Виждам като едно детенце, което вече е пораснало и може да се живее само. Дори без аз да го наглеждам, да му помагам, да създавам някакви грижи. Но хубавото е, че беше много екологично. Например, имахме... Чистите си хората тук, наистина. Чистите си, сцената ни беше един камион, дарен от един германски гражданин. И ако някой утре министър реши да каже, че сме използвали и тонк, сме се замърсявали, че бутафорно, това няма да е вярно. Затова, нали, казвам специално за някои хора, че всичко беше много екологично, много приятно. Всички бяха доволни. Тук имаше много групи еколози и се радвам, че всички така щастливи си тръгнаха или си тръгват в момента и още някои са останали тук. Какво ще пожелаете наистина на следващия кмет след толкова дълги мандати, толкова легендарни личности, които докарате тук, на българския бряг, не само? Аз си бях пожелал само да поддържат. Не исках да правят нещо ново, да доведат ACDC или YouTube. Просто да поддържат това, което беше като July, като празника 6 май, като фестивала Каварна Рок. Но една малка мечта си имах, само поддържането и тя не се случи. Пожелавам си някога пак да се възстановят тия славни времена. Нищо друго не трябва. Кметълски истории. Чувахме и леки намеци, няма как. Това е един от най-легендарните кметове. Всеки следващ съм убеден, че малко или много ще види, винаги ще бъде сърдован с него. Обаче сега искам да обърна внимание и към предаването на щафетата. Ени мълчугани, Рокъджи, Да Рок. Се казва, това е една малка банда от Русе, които свираха като побъркани, в хубавия смисъл. Лудите, те да са здрави, те да са живи. Говоря с Крис, разкажи ми малко с твоята банда. Какво ви доведе тук, хора? Вие сте от Русе? Да, от Русе сме. Какво ни доведе тук? Е тръпката на доведе тук. Просто ти да излезеш тук, да свириш на това прекрасно място, с легендарно място. Нещо уникално. Кои са бандите, които вас ви вдъхновяват като тинейджери? Вие сте на горе-долу колко средна възраст? Средна възраст около 16 години. Барбаниста ни е на 15. А ние сме на 17 останали. Добре, вашето послание към всички 17 годишни от тук, от Камен Бряк, от July Morning. Да слушат хубава музика. Да слушат рок. Това е моето послание. Това беше горе-долу посланието и на Васко Кръпката. Така че слушайте рок, защото той ви прави хора с повече любов и с повече топтящо сърце. Миро Димитров от Камен Бряг с много любов обратно към столицата на България. Много ти благодарим, Миро, че ни пренесе на Камен Бряг и ни пренесе и така създаде атмосферата и настроението на July Morning. И както каза Васко Кръпката, хората са зажаднели за изкуство.